сваляне на килограми. То много е свързано с поставяне на лични граници, на обособяване на аза, желания, нежелания, заявка на личността, заявка на значимостта, на собственото мнение, на волеизявата, на способността да си казваме онова, което мислим и чувствата, а не да преглъщаме, да потискаме с храна и всякакви други такива поставяния на граници и махания на граници. Защото в енергийната психология преди всичко махаме граници, които са ни неудобни, свързани с това да приемем нечии чужди модели, вярвания, мисления, възпитание, да ги приемем за свои, но да не ни е добре с тях и да страдаме, наистински да страдаме, чак до разболяване. И когато махнем тези граници, тогава света ни се пренарежда по начин, който е комфортен за нас самите.